Зодия Везни, месец октомври. Какво идва към Везните през октомври? Да попитаме Таро. Зодия Везни, месец октомври. Да видим. Пречистих тази колода. Сега ще попитам за вас, Везни. Ох, колко сте нежни, Везни, кралица чаши, колко любов има във вас. Ако сте жена, Везни, сте изпълнени с любов, но и с някаква решителност. Искате яснота. Казвате, аз трябва да знам на къде сме, какви сме. Очакване, сдобряване, вау, втори шанс. Някой е много импулсивен. Възможно е да е Везни, Близнаци, Водолей. Бърза към вас. Сега дали кара мотор, кола, какво кара, не знам, но тук Таро го вижда забързан, сякаш непланирано, сякаш изведнъж, сякаш точно импулсивно е правилната дума. Добре, да видим какво ще разкажат картите. Показвам ви вашата гривничка. Аз и друг път съм ви я показвала, но днес искам, освен вашата гривна, да ви покажа най-новата ни колекция, която сме я нарекли Златна есен с позлатено покритие. Това е гривната ни за женска сексуална енергия, само 26 лева. Вижте я. Уникално красива. И другата дамска гривна от есенната колекция е черен турмалин с тези топчета с златно покритие, отново само за 26 лева. Пишете ми налично за поръчки. Много красиви фасетирани камъни, но тук говорим не толкова за красота, колкото за защита. Слагам си вашата гривна, но ако сте мъж, Везни, не забравяйте, че мъжките са плетени. Ето ги, с много аметист вътре и могат да се регулират. Да видим. Кой е този забързания човек, Везни, който импулсивно иска втори шанс да му дадете? Кой е той? Дали ще го покаже Таро? Защото при нас дойде въздушна енергия. Мъж. Мъж, който е сложил край. Виждате ли го тук с багажа, с куфара? Излиза от стаята. Вие тук сте приключили с този мъж, но явно много го мислите или той вас много ви мисли. Да, вие не го